Никога не съм виждала място ти, когато това всичко се обръща, този щур свята с главата надолу, да стъпва на крака е най-трудното нещо, което правя, но няма много време, трябва да науча всичко, което мога. Те не използват никаква магия, не летят и се скрила. Не мога да свана тези смешни дрехи, малките крака и носове. Всичко изглежда толкова бъркащо, когато толкова ново. Но ако погледна малко поблизо ми, изглежда и познато също. Какъв странен носяк. Опитвам се да играя на изи или тора, какъв странен носяк. Взирам се в малките детали на този странен носяк. Какъв странен носяк.